Здравейте, здравейте хора! Аз съм Слави и днес си играя Survival Games на Kokoshi Island. Така се казва мапа. Сейчас е вторник. При мен е понеделник, но при вас би трябвало да е вторник, дами и господа. И ви го честитя. И не е празник. Сигурно някой от вас ще се попита, защото то не честити вторник, фатала. Не е никакъв празник. Аз просто ви го честитя. Макар че съм с един ден назад. Защото клиповете... Оп, тук има човек. Да... Трябва ни оръжие, дами господа. От тук никой не е минал. Охо. Имаме оръжие вече. Не е нещо... Не е голямото оръжие, де, но... Нали мога да ги боцкаме с това? О, да. Тоест, това е по-добро. Защото може да критваме и правят еднакъв демидж. Да... Дами господа, това ще бъде едно бързо survival games, че дори не гарантирам, че ще бъде победа, защото се е случило да заснявам два пъти клип, докато направя победа на дадена игра, нали, на даден ден за снимане, някакви такива неща. Да, случило се, признавам си. И такова, просто нямам време. Да, аз нямам време. По принцип, аз съм човек, който се организира графика. Има време за всичко. Това ако му да си... Да, нищо не направих. И по принцип имам време за абсолютно всичко. Но не и тази седмица. И ако някой ден липсва клипче, просто не се чудете защо не съм качил. Да, сега казвам защо не съм качил. Да, хора. Та... Тук като някакъв лабиринт, може да се изгубиш. И да не се намериш с дни. От тук се сбиха отдолу, по-хубаво да ида да убия победителя в този двубой. Ела тук. Сигурно е на много малко, на много малко. Айде, умря. Добре, е така се прави. Охо. Да видим сега. Какво може си харесаме. По-сериозно оръжие, няма ли ти да ми дадат? За сега това. Това е което може да вземем. Така както казах, случва се два пъти да записам клипче, за да бъде победа. А това няма да е такова, защото бързам. Искам просто, ми се играе, много ми се играе. И мислех днеска да сте без клип. Но не, никога. Никога не бих оставил вас без клипче. Затова, да, снимаме. Колко сме на целевите? 9. 9 души сме. Това си е бая. Мисля да изхвърля всички итеми. Ето тук, където никой няма ги намери. Така, падайте там долу. Всичко, което не ми трябваше, го хвърлих. Просто да си изчисти инвентара. Дай ми го сега. Така. Майко мила, фанаха на. Майко мила. Майко, пресвета дево, че то има и, има и куче. Ако на сега ще умираме. Соркайте билет. Ей. Сука, блат. Сука. Не. Добре. Добре. Успяхме да избягаме. Малко като в някакъв екшен филм беше. Скача епично от моста. И лошите, тъй като ги е страх, не скачат над него. Но аз с този дървен меч мога само ги боцкам, както ви казах. Само ще ги боцкаме така. Цак, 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 цак. Нищо няма да правя. И гера ми не от най-хубав. Абе, хубав се е гера ми. Когато да си говорим, поне съм гернат.
но като няма да правя демидж, ще падна на два хита. Мади беше с Stone Mage, при това Enchantment. Сега не знам дали е Unbreaking или нещо друго, но важното беше, че е Enchantment. Както знаем, време е ни да се Enchantнем. Прот едно. Stone Mage, моля те, дай Stone Mage. Късмета ни такъв, дами господа. Тук какво има? И само това ли имаше тук? Ами какво да правим? Смайт. Ето виждате ли, може при него да е било някакъв по-предсакан енчант. Сега тук оръжиите, ако можете да ми дадете. Не ми губете времето с такива глупости. Ей, топи, чакай сега, ако ни скочи от някъде. И не са се убили, не са, стоиме си пак. 9, а не, намалили сме. Ето някакъв излиза. Тук нагоре има нещо. Или пък не. О, може да пускаме дед матч. Ние сме трима човека. Какво да правим, да ми остана? Да пускаме ли дед матч? Като гледам. Ние сме трима. Ако имам по-сериозно оръжие, бих гласувал за дед матч. Но оръжието ни е... В момента е... Трагично. При това смотано и енчантнато на смотан енчант. Пълна пародия. Се рефилва. А това какво е? Да. Някаква тиква просто. Защото имаш някакви тика, като ги щупиш и ни дават нещо. Guys, you can win. О, не, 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 не. Так му нарефила ли бе? Стената дойде тук. Та имаше хубави неща. Рефил след секунди, дами господа. Тук, чест, няма. Рефилнаха се. Рефилнаха се. Ето къде знам, че има чест. Ето къде. О, доживяхме този ден. Да сме с свясно оръжице. Еми, да. Пишем дъма. Какво да правим? Какво да правим, дами господа? Добре, поне мога да си направя инвенторито. Така... Така... И да мога да виждам колко стрели имам. Това е. Де на телепорт. Готови сме. Приемаме. Ох. По-бързо телепорта, по-бързо телепорта. Има 30 секунди, ама... Не, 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 гмур, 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 гмур. Телепортвай, Дейба, твоята кожа. Телепортвай, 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 твоята кожа. Какви 10 секунди? Телепортвай на секундата, брат. Стъпа стена. Живи сме. Значи сега сме, ох, той е взел такова, ох, и то също е някакъв нацепен, разбирате ли. Това къде пада? Къде пука? Той е зад бордера вече. Ой, двамата към мене! Изчезни! Изчезни просто. А така, сбийте се. Сбийте се. Сбийте се. Сбийте се. Ето Килаура, брат. Ето откъде набеше, откъде набиеше, разбирате ли. Вижте, продължава да бие. Хак. Вижте го и продължава да бие. То си беше някакъв хак. И продължава да бие по моето... телце. Така, дами господа, благодаря, че гледахте това клипче. Аз бях Слави. Не беше победа, защото то беше хак. Както видяхте, продължи да бие по моето тяло. Което опадна. И... Маста, ето дори Big GMC видя, че е хак и ще го репортне. Може да го репортим? Репорт. Мас. Мастър. MC. PvP.
44. Не можем явно. Както да дам им сега, благодаря, че гледахте това видео. До следващия път, аз бях Слави. Утре, може би продължаваме с UFC. Така че, до следващия път. Чао, чао.